Чудиш се откъде си купих тези страхотни обеци. Веднага ти казвам. В сайта на Пандора можеш да откриеш бижута за всеки повод. Пръстени, гривни, колиета, каквото си поискаш. Комплектът, който аз си закупих, ме грабна поради причината, че може да си носи по два различни начина. Ако сте в настроение за нещо по-семпло, можете просто да премахнете долната част, панделките и оставате с едни мънички обечки. Перфектни за ежедневна употреба. А чуйте и най-хубавото. Намаленията в Пандора са толкова големи, че успях да си закупя тези обеци само за 95 лева. Предходната им цена е 169 лева. Така че, момичета, бягайте към секцията разпродажба, защото съм сигурна, че ще искате да си купите поне няколко комплекта. И съвсем не бих ви осъдила за това. Аз също го направих. А вие, момчета, ако все още гледате това видео, сега е моментът да ви кажа: купете бижу на своите приятелки. Свети Валентин наближава, а всички знаем, че няма жена, която не би се зарадвала на такъв подарък. И дори ако не успеете да изберете точно този комплект, който ще се хареса на жена ви, няма проблем. Можете да подмените.